Гости, казвам се Гено Генов, технически директор съм в Paraflow, планиране и развитие. Бих искал да споделя моя опит от работата с Американския университет. Радостен и щастлив съм, че този State of the Art проект в областта на комуникациите вече е факт и е в експлоатация. Бих искал да се върна малко по-назад във времето, когато решението на Paraflow беше предпочетено от университета и ние имахме шанса да изпълним реализацията на този проект доставка плюс инсталация. Беше изградена и базисната оптична инфраструктура, тогава само в рамките на основния кампус, който се намира в центъра на града. През следващите 10-12 години неколкократно вече създадената университетска система беше разширявана, обновявана с цел добавяне на капацитет, добавяне на производителност, добавяне на допълнителни услуги за потребителите. Бяха добавени функционалности като бежична свързаност, някъде средата на след първото десетилетие на този век, около 2005-2007 година. Наистина радостно, че има една последователност у IT екипа да бъдат имплементирани съвременни технологии, най-добрите възможни решения, които да предоставят среда за едно висококачествено образование. През годините Paraflow спечели доверието като партньор, имаме и други интересни проекти, реализирани съвместно с екипа на университета. Искам да изкажа специална благодарност на колегите от компютърния отдел, изключително добри специалисти, изключителни професионалисти, хора, които поддържат актуално нивото на своята професионална компетентност. Истинско удоволствие да се работи с тях и им пожелавам успех. Надявам се, че ще имаме и занапред съвместни реализации. Благодаря.